Студиото на Знание БГ вече са директорът на основно училище Черноризец Храбър във Варна, госпожа Даниела Пенкова, както и госпожа Алина Салем, учител по начална училищна подготовка. Здравейте, добре дошли. Здравейте. При нас и честита годишнина. Благодарим ви. Видяхме в репортажа, че вече сте иновативно училище, залагате на традициите и същевременно на иновациите. Как успя да се докаже училище Черноризец Храбър за тези 50 години като име, госпожо Пенкова? Ами, нашето училище е създадено 73-та година от името Жечка Карамфилова и още в първите години това, което знаем и от архивите, и от срещите с бивши директори, бивши учители, всички бивши директори са живи, да знам, са живи и здрави още дълги години, защото имаме много какво да черпим от техния опит и знания, е било наистина в челните редици на училищата и още в първите години са създадени паралелки с изобразително изкуство, след което е имало и хореографски паралелки. И някак си през годините тази традиция продължава в училището да се поддържа по един или по друг начин. И много ни се искаше ние сега да възродиме това. Още повече, че в последните години виждате, че като цяло българите като нация, като че ли се връщат към фолклора, като че ли се връщат към традициите. И наистина това е много хубаво, когато и ние умеем да възпитаме това чувство в децата. И за това и така и нашето предизвикателство беше да по някакъв начин не задължително да направим нещо, което на всяка цена е новите технологии, а да бъде преплетено с тях. Естествено, че ние не ги отричаме. Разбира се, те децата живеят с тях. Те са много гъвкави в това да използват устройствата и разбира се, ние сме го вплели в нашата иновация, но и името на нашата иновация показва как едновременно с традициите ние развиваме тяхното бъдеще. Защото името ни е Опит с България сърцето. Като опит това е акроним от образование, практика, традиции и иновации. И точно това, чрез часовете по-български, който е единия час, който се включва в иновацията, те ще развиват уменията да общуват, уменията да се изразяват чрез приказките, ще има драматизации и по този начин те ще развиват своята функционална грамотност. Тоест, чрез практически умения. По същия начин, както и с изкуството, т.е. имаме час изкуство, в който те едно, че развиват физическа активност чрез танци. Имаме от тази година за първи път назначен корепетитор, който участва в тези часове. И в това, което показахте в репортажа, уменията да боравят с ръцете си, да имат действително умения, свързани с тези български занаяти. И идеята техните родители, баби също да гостуват и да показват неща от миналото, които наистина те да могат да приложат на практика. Одобрени сте и по национална програма заедно в изкуствата и спорта. Как ще се обучават учениците конкретно в началния етап, госпожо Салем? Да, това е така. И учениците са много щастливи от този факт. Още от миналата година имаме театрална трупа, в която учениците имат възможност да развиват своите актьорски умения. А тази година вече са три групи, тъй като имаше доста желаящи. Дори трябваше да се обяви кастинг, за да се подберат. Учениците наистина са изключително талантливи. В спорта имаме две групи по баскетбол и тези групи се осъществяват и водят с външни специалисти. Така че се наслаждаваме наистина на едни много добри резултати относно театралната трупа. И в спорта също се възпитава желанието и любовта към баскетбола. В тази година това е тяхното желание, така че ние се постарахме да го удовлетворим. В момента нашите зрители могат да видят и част от концерта, с който вие отбелязахте 50 годишнината на училището. Посрещате този юбилей с нова, обновена визия и нови предизвикателства към екипа и учениците. С какво точно се променя визията на
училището, госпожо Пенкова, и какви са предизвикателствата пред екипа и учениците? Училището ни действително се променя. От миналата година ние започнахме 50 инициативи под мотото «Нашите 50», чрез които ние наистина удовлетворихме всички желания и потребности. Ние постоянно анкетираме учениците, кое за тях е интересно, кое е забавно и как те виждат един действително интересен час да бъде проведен. И удовлетворявайки и тяхните желания, сътворихме този план от 50 инициативи, които трудно бих могла да изредя, защото те станаха и повече от 50, но едно от нещата, които децата приеха радушно и се включиха в ученическия съвет, създаде една компилация от песни. Това са 50 музикални междучасия, което правиме всеки петък. Те си чакат с нетърпение този ден, в който действително те се забавляват, танцуват, ние им пускаме музика. И това за тях наистина е още едно удовлетворено желание, което ги прави наистина да се чувстват като част от нашата училищна общност. Иначе предизвикателствата са големи. Това, което направихме, участвахме по проект на английска фондация Light Source за промяна на интериора в училище. И благодарение на този проект, ние като екип много се сплотихме, обединихме около идеята действително да направим материалната ни база и средата, в която учат нашите ученици, интересна, привлекателна, така че за тях действително да бъде забавно. Стаите вече са различни, всяка стая си има собствен облик със съответното послание. Всички учители заедно боядисахме до грами, правихме всичко само и само заедно, за да можем действително на 15 септември да посрещнем в едно далеч по-красиво помещение и нашата гордост и актовата зала, която не беше от 50 години по никакъв начин ремонтирана. Успяхме да я ремонтираме и тя наистина придоби доста по-светъл, приветлив облик за тези нашите таланти. Аз искам да кажа, че талантите ни не са само сред децата, ами имаме и учители таланти, които също търсят поле за изява и заедно в този екип наистина творим чудеса, което показахме и в концерта. Госпожо Салем, какво е важно за вас при работата? Вие сте учител начално обучение. Какво е важно за вас при работата с децата именно в началното обучение, за да бъде засилен този интерес към времето, което е прекарано в училище? За мен е важно да се водя от техните интереси. И обучението и придобиването на новите знания вече трябва да става по малко по-различен начин. Така че аз давам възможност на моите ученици те да се включат в преподаването. Като например с колегата целодневно обучение работим заедно по проекти. Учениците изготвят проекти по различни теми, като например защитени видове и имат възможност да влязат в класовете, които са по-малки ученици от тях и да прочитат, да разкажат за това, което са научили, това, което са подготвили. Всичко е обвързано с новото знание, което получават и по български, и по математика, и по четене. По четене правим драматизация, като включвам всеки един талант. Например, часа по български език имахме изразително четене на Пипи. Всеки донеси книжка. Трябваше да бъдат облечени като Пипи с прическа, чорапи. Имаме едно момиченце, Ивет се казва, тя рисува прекрасно. Нейната задача беше да направи портрет на Пипи. И включвам техните заложби в тези часове, като имаме освен сутрешните занимания, в следобед те продължават да се занимават по темата, само че вече всеки гради и дава от себе си това, което е добър. И резултатите са на лице. Благодаря ви за това участие. Успех ви пожелавам. Не на последно място само да споменем, че основно училище Черноризец Храбър има и свой собствен химн. Благодаря ви за това участие.